И не само това, но и призовават президента в бъдеще да помисли дали ще подкрепи решението на Конституционния съд за провеждането на референдума за лева. Защото това е една от другите ключови теми, по които Възраждане се опитват да се борят. Имайте предвид, че този референдум и идеята въобще за борбата за запазването на българския лев бе започната от граждански движения и после стана част от инструментариума на българските политически сили, защото така става винаги. Те виждат къде има заряд за политическо несъгласие и борба и в последствие осъдлават протеста. Не, че не е хубаво да имаме политически сили, които се мъчат да се борят и да защитават интересите на обикновените хора. Напротив, точно така би трябвало да бъде. Но, за съжаление, това, което виждаме през последните години е, че обикновено се случва другото. Когато политиците се намесят в един подобен процес, се стига до неговото изхабяване и в последствие до пълното разочарование на хората от това, което става в тая посока. Но да се върнем към БТР-ите.